K15! Добре си, добре вечер. Добре тука, го слушаш време, тя време, наивно, и тук е некој автобус на градски собакај, и тоа не ти ја прашна. Вие ти да взаснем. Тоа се на автобуска станица, колку сати? Не искаш да гледам се, глупо е така моса, ја говорам. Мислим, гледам тамо. И после пея много, да, стане, да. Не знам тука да ми да мене. А зашто не е подала, бе? Да, съм наистина, не знам. Он нема смисла, защото ние ведем. Без други, аз не се питам, я не знам, ти сте ведем, няма да, я не видим. Благодаря. Благодаря. За греци, това ще бъде някъде. Много наследен, и то. Разпределен с други информации, като сега малко по-късно. Буде паника, айде на телевизия. K15!